Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Здравейте, мениаци, тук е CRAZYR, а вие сте с моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Новина номер 1. През август миналата година Ninja напусна Twitch и подписа договор с Mixer. От тогава до сега стримва ексклузивно за платформата на Microsoft. Обаче хората се чудиха колко ли е взел Ninja от тази сделка. Е, вече имаме такава информация. Според статия на CNN относно стримери, които получават доста пари от ексклузивни договори, Ninja е спечелил около 30 милиона долара. Тази сума е най-голямата, която някой стример е получал от такъв тип договор. Ninja е толкова популярен, че си има вече и собствен скин във Fortnite, играта с която стана супер известен. През 2014 година Amazon похарчи 1 милиард долара да купи Twitch, за да бъде конкуренция на Mixer. Други популярни стримери, които се преместиха от Twitch в Mixer, са Shroud и Elok. Той е едно глухо момче, което стримва, познахте, Fortnite. Mixer е само една от платформите, с които се бори Twitch. YouTube и Facebook Gaming също си имат своите стримъри. Новина номер 2. Обичаната от много геймери Metro Exodus ще получи втория експанжън и то ще излезе доста по-скоро, отколкото очаквате. 4A Games обявиха, че новото DLC Sam Story ще пристигне за PC, PlayStation 4, Xbox One и Stadia на 11 февруари. Според официалния сайт, Sam Story е Sandbox Survival Expansion, проследяващ пътя на Сам от Владивосток до дома му в САЩ. Сам се надява да намери семейството си, след като получи лъч надежда, след като разбра, че Москва не е единственият оцелял град. По пътя му до щатите ще е опасен. Има тизър, който показва как оръжие пада във вода с надписа The Journey Ends. Пътешествието приключва. Sam Story е второто DLC от Expansion паса на Metro Exodus. Първото DLC е The Two Kernels и беше релизното през лятото миналото година. Двете истории са съвсем нови и играем със съвсем различни герои. Expansion паса струва $25. Сигурно като излезе това DLC, ще си я взема най-накрая Metro Exodus, че първите две игри са доста яки. Новина номер 3. В миналото Nintendo отказваше да пуска своите франчайзи или да създаде нови за мобилни устройства, но всичко това се промени през 2016 година, когато пуснаха Super Mario Run. От тогава тази промяна донесе супер много пари на компанията. Sensor Tower докладва, че 6 мобилни игри на Nintendo са генерирали повече от 1 милиард долара от iOS и Android устройства. Тези 6 игри са били сваляни повече от 452 милиона пъти по цял свят. Впечатляващите 61% или 656 милиона долара е донесло на Nintendo само едно заглавие – Fire Emblem Heroes. После 12% е спечелила Animal Crossing Pocket Camp. И след това 11% или 123 милиона е генерирала Targalia Lost. Това са най-печелищите заглавия. Още по-впечатляващото за Fire Emblem Heroes е, че е свалена само 18 милиона пъти, но е донесла най-много пари за Nintendo. Това го прави средно 41 долара са похарчени на вселено копие на игра, която е безплатна. Mario Kart Tour е направила само 8% или 86 милиона. Super Mario Run остава най-свалената игра на Nintendo, 244 милиона сваляния, но е донесла само 7% или 76 милиона долара печалба. Nintendo направи огромна част от печалбата си в Япония, 54% или 581 милиона долара. След това е САЩ с 29% или 316 милиона. Браво Nintendo, добре се справяте! Новина номер 4. Ghost Recon Breakpoint получи нов кросовър евент. Играта ще се партнира с Терминатора. Този евент го тизнаха наскоро и даже първата част от евента стартира на Xbox One, PlayStation 4 и PC. Мисията е да намерите поне един T-800, които обикарят острова, маскирани като хора и да ги елиминирате преди да е станало късно. Не търсете Арнолд Шварценегер, защото няма да го намерите в играта. Не е използвано неговото лице.
Втората започна на 1 февруари и отвежда вас до сърцето на проблема – фабрика, която създава масивно количество T-800. Задачата е да се спре тази фабрика. Двете части от ивента може да ги изиграете до 6 февруари, така че имате още малко време. Естествено, ивента носи и своите допълнителни оборудвания. Ghost Recon Breakpoint не е първата игра, която си партнира с популярен франчайз с чичови арни. Ghost Recon Wildlands имаше подобен ивент, само че с хищника. И пак вашата задача беше да го спрете. Двата ивента си приличат, ако се замисли човек. Новина номер 5. Blizzard отмени доста професионални Overwatch League ивенти в Китай след появата на коронавируса, който е отнел живота на повече от 200 човека досега. В изявление, Blizzard казва, че отменя турнирите през февруари и март, но се надява да продължат с мачовете в Китай по-късно през годината. Целта им е да предпазят играчите си и тяхното здраве, както и феновете и екипа на лигата. Overwatch лигата не е единственото професионално състезание, което да отмени или да отложи своите мачове. League of Legends Pro League обяви, че отлага своя пролетен евент именно заради коронавируса. Появата на този вирус е края на 2019 и е отнело немалко животи за това кратко време и е докладвано, че се е разпространил до държави като САЩ, Япония, Австралия и Тайланд. Да стискаме палци тук да не стигне. Новина номер 6. Началото на 2020 трябваше да бъде много силно откъм игри, но след отлагането на много заглавия като Cyberpunk 2077, Final Fantasy 7 ремейка и много други, чувства се нещо като празнина, като дупка. Sony обаче ще се погрижи за нас, защото обяви новите безплатни игри за PlayStation Plus потребителите. През февруари абонатите ще получат доста игрички. Ще можете да си вземете напълно безплатно, стига да имате абонамент, BioShock The Collection, The Sims 4 и Firewall Zero Hours. Игрите може да ги вземете от 4 февруари. BioShock The Collection включва трите игри от проекцията в ремастър вариант, както и техните DLC-та. Въпреки че скоро време няма да видим нова BioShock игра, всяка една от тези три си заслужава да изиграете, заради техните уникални истории. Ще получите BioShock 1, BioShock 2 и BioShock Infinite. После имаме The Sims 4. Няма смисъл да говоря за нея. Всички я знаем и много от нас дори я обичаме и играем до ден днешен. Firewall Zero Hour обаче е VR игра. Така че ако нямате headset за PlayStation, няма смисъл да си я сваляте. Но в нея, заедно с трима други човека, играете като военен отряд, изпълняващ различни тактически ситуации. Ако имате aim controller, супер, но можете да цъкате и с нормален джойстик. Така че получавате цели 5 заглавия този месец. Ево на Sony, раздават се тези няколко месеца. За януари получихме The Nathan Drake Collection и заедно с Gold Simulator пак получихме доста, цели 4 игри. Така че действайте! Новина номер 7. Star Wars Jedi Fallen Order е титан откъм продажби за EA. Компанията разкри техните печалби за коледен период, които хич не са малко, около 1 милиард долара. Но Jedi Fallen Order продава много повече от очакването от EA. Предполага се, че до 31 март ще се продадат 10 милиона копия. Преди EA предсказваха, че ще продаде между 6 и 8 милиона копия за този период. CFO на EA, Блейк Йоргисен, заяви, че играта на Respawn е стигнала очакванията на играта, че даже ги е надминала, като Jedi Fallen Order е продава повече от 8 милиона копия до сега. EA казва, че тези цифри сочат, че Fallen Order е добър пример за добра синглплеер игра с история. EA е една от компаниите, които напоследък гонят лайв сервис политиката в игрите си. Почти всяка тяхна игра има такива глупости, които по някаква причина носят доста пари на компаниите и затова се дърпат от синглплеер изживявания. Но ето, че Jedi Fallen Order е уникална игра, която показва, че още има пазар за синглплеер игри. Fallen Order надали ще бъде толкова печеливша игра като други EA заглавия, причината е, че компанията плаща доста голям процент на Disney за продадени копия. Въпреки големи успех на Jedi Fallen Order, тя все още изостава от други Star Wars игри на EA, Battlefront 1 и 2, които заедно са продали 33 милиона копия. Новина номер 8. Тази новина се случи преди 2 седмици някъде, но я пропуснах и затова сега ще спомена за тези, които не са разбрали, макар че най-вероятно доста от вас знаете. Но просто трябва да го спомена. Всички сме чули от нашите родители да спрем с тези видеоигри, че нищо няма да спечелим от тях. Трябва да учим, че да си хванем хубава работа. Но в днешно време гейминга може да си е работа. Особено за младежи като Aiden. Той е един много популярен стример в Twitch, който главно играе Fortnite. Той печели супер много пари от турнири и от дарения.
Много хора биха били доста алчни и нагли същества, ако имат такива пари, но Ейден се оказа благороден младеж. Наскоро той изплати студентския заем на майка си и той го направи по време на стрим пред цялата си аудитория. Ейден говори с майка си по телефона и младежа разправя как всичко е уредено и говорено и всичко е изплатено. Майката в началото не повярва, но Ейден я уверява, че точно това се случило. Майката от радост се разплаква, а Ейден от вълнение се разтреперва. Когато се успокояват двамата, Ейден казва на майка си да не благодари на него, а на своите фенове и последователи, които те направиха това нещо възможно. Това е една супер мила история, за която нямам думи. Уникален мил жест. Трябва по-често да изразяваме нашата благодарност към родителите си. Новина номер 9. Phoenix Labs, разработчиците зад недооценения хит Dauntless, бяха закупени от Garena. Канадското студио зад Dauntless беше закупено от компанията за видеоигри в Сингапур и вече ще работят заедно. Двете компании казват, че ще работят в екип да продължат изграждането на Phoenix Labs, техния екип от световна класа, както и да поддържат и развиват Dauntless, но също и да разглеждат нови възможности на световния пазар и на мобилния. Транзакцията наскоро свърши, но подробности около сделката няма. Phoenix Labs нямат търпение да продължат работата си с Garena и какво ги чака тяхното бъдеще като компания и бъдещето на Dauntless. Ако някой от вас не знае, Dauntless е безплатно co-op action RPG и е първото заглавие на Phoenix Labs, което е основано през 2014 година. Студиото има офиси в Ванкувър, Сан-Франциско и Сиатъл и имат над 100 служители. А иначе за Dauntless може да се свалите безплатно за Xbox One, PlayStation 4, Switch и PC през Epic Game Store. Иначе очакваме да направят и мобилна версия. И новина номер 10. Doom Eternal няма да има микротранзакции. Алелуя! Днешно време, като купиш игра за 130 лева минимум, не винаги означава, че ще получите всичко без да заплатиш още някой лев. Много често козметични айтеми и други pay-to-win механики са скрити зад микротранзакции, които трябва да заплатиш най-често с истински пари. За щастие, Doom Eternal няма да има такива схеми. Това го потвърди самия креатив директор на играта Хюго Мартин. Той заявява, че всичко в играта ще се печели чрез геймплей, а не чрез истински пари. Eternal е цялостна игра, а не безплатна мобилна игра, където има такива механики. Всичко ще се печели чрез XP и нищо от спечеленето няма да повлияе на геймплея. Първата игра също нямаше микротранзакции, но все пак е хубаво, че знаем вече, че и продължението няма да има такива глупости. Днес всяка втора игра се опитва да пробутва микротранзакции, а на нас геймерите не ни харесва. Печелят доста от това компаниите, примерно EA обяви, че е спечелила близо 1 милиард от микротранзакции и лайв сервис игрите си, но качеството на повече от тях е лошо или в най-добрия случай мех. Така че е хубаво да видим, че има и големи игри, които не искат да опетняват имиджа си с микротранзакции. Doom Eternal излиза на 20 март за PlayStation 4, Xbox One, PC и по-нататък в годината ще има и за Nintendo Switch. Това беше по-интересността на гейминга тази седмица. Надявам се ви харесва това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделяте с приятели и най-вече се абонирайте и кликайте на камбанката, ако желаете още такива видеа. И много други. От мен, Crazy R. До следващия път, чао!